Види хора от втора част. Да. Да купихме лепилон. Порцелин. Бички. Между другото и штилка. Гащите, но няма да ги покажа. Това е линейка. Гумечка. Много хубаво. Този път дебела. Рафитен молив. 3 химикалки. Защото госпожата каза 3 химикалки. 3 химикалки веднага и аз купих 3 химикалки. И тези не се размават и не пускат мастило. Да, тетрадки. Читателски дневник. Да, между другото, аз това за първи път го гледам. Читателски дневник на име, адрес, улица, клас. Аз усетих сега за какво е, да. Ама не мога да го... Да. Добре. Тетрадки още. Две. Тази е с само широки. Тази е с... И още нещо. Максим. И още нещо, което това ми... Тук ще ви изкарах от телефона. Хора, много яка. Май трябва да изменя, грозно мириш. Това беше всичко от мен. Чао!